плачеш? Нищо да е, мамо. Божки, засипа се на носа да приличала. Диана ни писмо праща, ни се обажда. И пък тебе, мамо, сега говори така. Ами да е болен, ще е в болница. Там доктори, фелшери ще се обадят. Пък то... Страх ме е, Божке, страх ме е да си го помисля. Бубе, мамо, пак си мислиш и ти, значи. Мам, да не избягам някъде. Ама как не ще избягаме, мамо? Защо така говориш и ти като дирка? Не плачи, мамо, не плачи, седо. Ама само тъй горето, мака щяло да избяга. Ама като още го няма и като ни се обажда, ей, такви си ни пусти мислими въртута с глава. Ма че не дей плака, чедо, не дей. Ние ще потърпим още малко, пък може да си дойде. Един път да си дойде, мамичко. Да си дойде, ще ми светне така пред очите. Куцилке! Куцилке, ма! Куцилке! Куцилке! Я ми направи рока, вече нещо не ври на гърлото. Ще вриемчи, като изпука толкова много ракия с нощи. Че крив ли само аз, че и толкова слова? Казах ти да пиш кантарион за твоята болест, ама ти... Кантарион доктор ти да. Я, ти пак си плакала? Де плач, де? Ша плачи я. Твоя майчука се запиля и подял ли ти никак го няма. Ти с твоя ум? С твоя ли бре, с твоя ли? Слушай, Манчо ще се върне. Божки, ще се върни. На колко ден ще се върни? Да го натъпкат, че толкова много пари го прави, че ти да върни. Дет му видят очите. Я мълчи, я мълчи. Мълчи, зер. Читай, че понася. И ти усещаш на къде отиват работите. Нека ли виждам аз? От цели нощи не спиш. Върти са на тай. Кой ще кажеш? Ох, кажеш. Ама залъжиш, че Манчо ще се върни и ще потиче златото. Лъжа, че като дигна един стол седе, генско чудо ли ще става? Чупията с глава като стомна, че се вързах на твоя акъл, че ми опозорихте момичето. Горкото не сме и лицето си да покаже подход на селото. Ама, кметова дъщеря, чурбаджийска дъщеря, вие направихте за бензилне. Абе, той си за нещо и става, а? Малко недоразумение. Се да подаш срещу ти. Абе, как ни записате това реда да се успокои всички? Писмо, ама не го писмо. Ама, да знаеш, на мене взе да ми става нещо чогло. И на тебе ли в кмете? И на мене. Има ли писмо? Пак нищо. Защото се не види работа. Търпение, търпение, господа. Кога търпение е дето попе? Уже не остана вече. Аз да ви кажа ли, фотографчия ще да е избягал с нашите пари. Какво? Ти чуваш ли се какво говориш? Ти знаеш ли кой е то? Кой? Фотографчията ли? Как те е фотографчията? Той най-напред е мой зет. После е изкуствен изобретател и после е честен. Що бе честен? Защо не пише тогава? Ама, Манчо не е ли писал още? Абе, бе, то писмата може да се загубят по почтата. То, че се губят писма по почтата, губят се. Няма идеална почта. Заради той, че ти не бива да измисляш разни работи тъй за своите приятели. Но като те питам тъй, ти защо си не
че и други 50 000. Без да види той. Че то няма да се разсърди, 50 хиляди. Абе, той няма да се разсърди, ама парите ли са мои? Ей, Самборо, откъде ги вземаш? Да си ги взимал там? Оттам, от касата. От общинската каса. Как смееш, бе, човек? Как смееш общински пари да пипаш? Абе, Тамбурак, уж си най-умния касиер-бирник в окръга. Как може да направиш такива работи? Най-умния, ама на. Съблазни ме печалват. Никакъв ум не може изля срещу парите. И сега какво? Сега зная ли аз, от 5 дена ходя като въртлоглав, сън не ме хваща. Гърлото ми се е стиснало, ни глътка, ни хапка, причернява ме на очите, да види да се обясня на какво да е да. О, закън! Толкова молете Бога да не дойде ревизор. Дойде ли и не намерих да ги тези пари в касата, за мен е лошо, ама и за вас лошо. Ще разчепка всичко изтънко, тъй кмет, тъй поп, тъй съветници, тъй кооперация, всички подявани. Я, разгире, добър ден и тримата сте тука. Какво има, бе, дядо? Ебе, какво има? Абе, чумким, Манчо не се завърни, аз си взимах едно решение. И какво решение? Какво? Тука, чакай. Тука да се разпишеш на разписката за гарант. Какъв гарантен, бе? Ами, демек, ако Манчо не се върни, ти ще ми дадеш паричките на мен. Аз ли? Че защо аз? Ясното ми каза, че ти отговаряш тук за всичко. Бабинта му набясна. Ама Манчо ще си дойде, бе. Гона, утре ще дойде едно писмо. Нали бе, Тамбура? Утре ще получим писмо от А, теб. така. Иди си, бе. Добре, де, той нека да си доди, ама ти ме те разпиши тук, бе. Абе, тебе ти казват, че Манчо си иде и носи парите. Ако, Дядо Ноков, ти ще се побъркал. дали съм се побъркал, аз не знам, но кмета тук да разпиши. Абе, я се махай от тук, че Не ще си, демек, не съм глобо се става. Аз те ще наглася хубавичко вас. Каква ще ви спечелят ли ви паричките? Богом, да села хубаво ще става. Ай, велико ще ме оправя. Само от ревизора и от нищо друго не ме е страшно. Виж сега, то не е дошъл. И надали ще дойде. Като дойде, тогава ще му търсим лесно. Ти моли Бога, дядо Бога, само да не дойде. като дойде тогава ще му. Щом ще го търсим лесното, точно тънко ма чаках аз от това сега. О, колекна ми. Сега мога свободно да се чакам, где дойде Манчо. Слушайте, чуйте, дядо Нопо ни издаде. Издаде? Е, сега долу, в кръчмата всичко разказа на пристава, на камбура, всичко разказа. Идат насам. И какво му каза? Ами какво му каза? Фалшива кооперация, фалшиви каймета, всичко му разказа. Идат насам. Идат. Аз тръгнах по-рано да ви обадя. Дайте да взема по-бързо мерки. Давайте. И как ме баба Кумка, дайте да вземат. Виж ти какво? Знам на баба Кумка парите са истински. Ще дойде, ще погледа и нищо няма да познае. Но кълъпите, ще съм зака, скрийте ги някъде да не ги намери. Да се усилвала там, да се заровят в теновал. Кураж и спокойствие, господа. Ключа. Кураж и спокойствие. Ще казвате само фотографическа кооперация. Как? Фотографчийска кооперация. Кмете. Какво има, чуки от тя? Малко недоразумение. Кураж и спокойствие, господа. Но само съндъка скрийте, но само да не е там. Да не дойде да го види пристава. Пристав! Да, дойде.
кацата от... Ама аз пак ще дойда! Пак ще дойда! Пак ще дойда! Да скрия моя кълъп от кацата и пак ще дойда! Стари дрехи. Ама тия не са дрехите на Манчо. Ах, проклетника! На връжелеца за ето му там отключва. Манчо ли е бил този изкусен връжелец? Ах, видиш ли? Видиш ли, глупако? Ей ти манкото, ей ти Манчо, ей ти златото, чума да призиди. Видите, ти си тези разни. Кълъпите. Тези са кълъпите. Да. Тие са. Кълъпи ли? Това не са кълъпи, а обикновени цветни стъкла. С тия кълъпи не могат да се правят никакви пари. Как те бе, Джана? Фотографията правеше и то. Какви бе? Са докуш като истински. Истински, ама не истински. Ето парите на бабичката. Тие пари не са правени с тези стъкла, защото тези пари са истински, а не фалшиви. Ей, разбойника му с разбойника. Има ли такова пустосие, бе? Няма сте да видите. И на това отгоре кмете даваш дъщеря си на този мошенник. Приказвай, що мълчиш? От тебе вкъщи устата си не може да отворим. Приказвай сега де, че направи с смянка в цялото село. Всички ли имат тези списъци? Къде е списъкът на вашите кооператори? Ей, Тагора, я бързи свали списъка тук, бе. Бързи. Ето го. Я. О, видите си на първо място. Заблуждение, бе, господин Пристале, заблуждение. 15 души внесли 750 хиляди лева. Огън да говори, на бесилката да обясне. Фу, че изет искаш да ми става на ти отгоре. Всички ли имате разписки? Да, господин представи, всички имаме редовно подписани за внесени пари. Ето. Прости, ама не забравяйте разписките. Я всички, които имат разписки, с мене долу в общината. Там ще обсъдим този проблем. Хайде. Чакам това. Да вземем някакво решение. Държавна ли помощ да искаме? Нещо като природно бедствие или за него. Братя, селото дошла циганка и гледала на ръка и много познавала. Дай
предлага ракия, това както е речено, с година булка, до година друга.